Коста, приятели, не искам, ще правим клип на Майнкрафт. Знам, дълго време не е имал клип, но тази седмица и другата съм си в града и ще има бая клипове, ще наваксам. И сега ще ви покажа какво съм построил, защото аз съм строял извън кадър. Малко в този свят сме пак. И да. Не е сам това да сме построили и на къща. Вече добавихме тази, май съм ви я показвал, но тази къща, това тук е къщичка, тук е пилатре, тук има горе честове и на тук ми е енчантинг рума. И тук енчантвам работата, нали? Тук се оставям броните, енчантите понякога, ако са хубави. Защото може да ви се падне, примерно, като тази кирка, която е Unbreaking 3. И която е Unbreaking 3, може да ви се падне и такъв меч, който е Fire Respect, Smite 4, Unbreaking 3. И много хубави енчанти се падат понякога, така ще ви съм ви покажа. Страшни мъки. И да, не съм пак, което ви показвам. Вече, знаете ли какво имаме? Бейкън! Бейкън имаме, бейкън! Ще използваме за копане. Искаше много материал. И много трябва да се копая за този бейкън. Въобще взето под тези камъни е бейкъна. Просто съм го заградил с камъни, защото не знам, излизам по-яко така. Тук това съм ви го показвал, там това съм ви го показвал, но сега е време и на малките къщички. Сега ви покажа. Така, това тук ми е пазара. Коста. Гошо, чай сега. Кой беше с офертата с винското? Ти ли беше с винската оферта, брат? Не, извиняй. Ко умреш? Няма ти нищо, ко умреш. Ма ти няма да умреш. Отдън си. Тук ви. Така. И значи. То е кожата, но то е за кожа. Ти за кожа. То месаря. Искам пилета. Масня. Са пекани, пък да не иска пекани. Здрасти, брат. Ко правиш? Той тук пък много оферти има, ама сам за емералди, пак аз емералди нямам. Здрасти. Кой искаш ти? Риба. Риба и емералд да тя даде пекан. Няма смисъл. Така както по-рано ви показах тази къщичка. Това е малка китна рибарска къщичка, тук с столчето. Фърляш въдиците и ловиш. Тук имаш кейчи за лодки. Тук се влиза. Виж, тук може да се спи. Да, трябва да кажа и още нещо. Като цяло това ще е просто ревю на моя свят. Което нещо, градинката май съм я показвал, но не е градинката. Сега малко тук сам, че ще трябва да понаправим. Мисля така да прекараме една града под моста и май ще стои хубаво. Ма не знам, ви кажете. Защото мисля, че стои по-хубаво някакси. Като някаква опора на моста, защото все пак мостовете не са и така празни. И да, тук отдолу може да сложите примерно так.
Да, малко ли се връзва, ама как ти да е, нали има поне някаква опора. И да, още какво да добавим по моста, не знам. В следващият епизод може да правим ето там някъде кула. Часовникова кула, обаче ми трябва да ме работи. С това ще трябва да ходим да копаме. Пак. Само да ти да взема коня, че пак сигурно е паднал тук. Да не си умрял кона. Виждам той. Яху, Аллах Акбар. Коста, ей, тапанар. Усяка да се изкача. Ау. Толкова искам убили. Ау. Спри кон бе. Кон бе. Кон с коня ти такъв. Кой така се качваме? Не, то кон просто искам да отреп вече. Ей, тъпо блокче, бе. Ма той как падна тук, бе, точно. Защо си избра точно тук да падаш, бе? Сякаш ли не знам. Аз знам как ще излизам, обаче... Кон ще намърда. Аре бе, овнил, нали може да скачаш? Така. Не, пак ли е? Поне може да се скачим вече нормално. Те имах и да не са... Да, сериозно ли? Айде, конче. Чао. Пък аз тебе не се интересувам. Ми трябваше. Бай. Си мъча нервите утре. Добре, бе, кон стъпя ти, кон. Тук ти има. Изкачваме го. Да, почти го изкачихме. Сега ще така развалим стълбите. Не ме интересува. Че не спим. Утре ще си караме кони определен. Ма дали да дадем с магарето. Не, защото... Имам нищо да се скача. Имам и аз. Защото кирката ми може да копа така. Айде. This is the Skywars. И излезнаме, бе. Чао ти. Спим и хора, мисля това е за този епизод. Чао.